Европейските политици мрънкат като малки бебета, четейки новата стратегия на Съединените американски щати. Това, което те няма да ви кажат е, че САЩ могат да правят тази стратегия и могат да мачкат Европейския съюз както си искат, просто защото техните хора, населението на САЩ е 2 пъти по-богато от това на Европейския съюз. Просто защото на американците им събират 2 пъти по-малко данъци от тези на европейците. Съответно, американците са много по-богати, купуват много повече стоки и чрез мита американското правителство може да налага каквато си иска политика, блокирайки достъпа до собствения си пазар, за когото си реши. Докато вие, драги евроталибани, вие почитатели на еврото, сте за това хората ви, народа ви да бъде ограбван чрез големи данъци, и в резултат на това той да бъде един икономически роб. Разберете, когато населението са роби, държавата няма как да бъде силна. Няма как да имате нищо, което е на световно ниво. Само едно нещо всъщност може да имате. Кражби на световно ниво. Затова не забравяйте, че трябва да благодарите на Бойко, убиецът на лева, за елиминирането на всяка възможност България някога в близко бъдеще да просперира. Искам да ви обърна внимание на ненадежността на китайските технологии. Един от най-гледаните ми клипове, в който обяснявам за 10 пъти по-голямата смъртност от замърсеност на въздуха в България спрямо тази от пътно-транспортни происшествия, е маркиран от тролските фабрики като фалшив, въпреки че това са официални данни и не можете да го гледате тук в TikTok. Затова ме потърсете в Facebook и YouTube, където прехвърлям основните си клипове.